България и Румъния обсъждат обща стратегия за Шенген. Съвместните действия на двете държави за постигане на тази цел обсъдиха в Атина премиерът академик Николай Денков и неговия румънски колега Андрей Новаков. Евродепутатът Андрей Новаков е тук при мен. Здравейте, господин Новаков. Здравейте. Има ли хляб в тази стратегия? Казах ви преди да влезем в ефир, че когато чуем стратегия, мислим, че това е нещо, което остава просто разписано, вероятно, на някакъв лист хартия. И е удобна дъвка за политиците, но реални действия и ефект от стратегиите не знам до каква степен виждаме като процентно съотношение. Какво е това в случая между Румъния и България? Според мен това е не само хляб, ами е тристепенно меню, с което и България и Румъния подхождат към тая важна стратегическа цел и за двете държави. Важно е, защото ако спрем да пазим границите си с Румъния и с Гърция, заради влизането си в Шенген, ще започнем да пазим още по-добре границата с Турция, която има нужда да бъде пазена. На всичкото отгоре това би улеснило изграждането на още един мост, пускането на ферибот по Дунава, която да свърже нашите две страни, тъй като Румъния граничи с Европейския съюз на юг, освен на запад, и би било добре да развие и на юг инфраструктурата си. Чета, че ще изчезнат и опашките от автомобили на граничните пунктове. Всеки камион за всеки един ден, който прекарва на границата, губи по 200 евро на своя собственик. Много 200 евро. 200 евро всеки ден на границата заминават само от това, че стои и не работи. На всичкото отгоре много от шофьорите напускат работа, просто защото не искат да висят на границата. Първо на 40 градуса жега, зимата на минус 20. Без туалетни, без някакви удобства, които да им се предложат. Те не могат да им се предложат на пътя. Така че това е изключителен проблем. Замислих се, че за съжаление, последните дни не ни дават аргументи в наша полза, в страна на държавата ни, което мисля, че за всички ни е жалко. Виждаме мигранти как случайно се озовават на Орлов мост в София, например. И то след инцидент става ясно, че един микробус е пълен с мигранти. На магистрала Тракия също изобщо редица са и изключително много зачестяват тези случаи. Как можем да оправдаем тези случаи пред Нидерландия и Австрия? Това бяха двете държави, които ни казаха стоп, все още не сте готови, като Нидерландия основният аргумент беше именно този мигрантски натиск. Няколко са аргументите в наша полза. Първо, тогава, когато хващаме, това е всеки ден се хващат десетки мигранти, това е положително. Показва, че нашата система работи. Показва, че граничните полицаи знаят каналите, отиват, залавят ги и работят по каналния ред. Така следват процедурите. Второ, когато отидеш да се разходиш в Холандия, не е кът да не срещаш мигранти и едва ли са минали през българската граница. Така че да прилагаме еднакви стандарти навсякъде. Един аршин, да. Ами в Италия те идват с лодки във водата. Ти стоиш на плажа и те излизат от водата. Така че ако там е възможно, защо тук толкова сурово да се съдим? Още повече, че аз знам, има хиляди опити. Буквално, ако броим един човек за опит, има хиляди опити в денонощието да се премине нашата граница. Нормално е, като влезнат 100 човека, да отидат да бъдат заловени, да е ясно, че е имало такава акция. Или ако има някъде 5, които са се промъкнали, да се хванат някъде по-навътре в държавата. Проблема не е ли в това, че има едни мигранти, които случайно се хващат след пътен инцидент? Това е проблем, със сигурност. Такива неща не могат да се допускат. Доколко е важна от една страна политическата стабилност, от друга страна куцалиня и дипломацията? Разговорите на едно друго равнище вече, извън вътрешно-политическите и вътрешни проблеми, защото те не са само политически. Виждаме колко министри в МВР се смениха, как постоянно се говори за реформа и същевременно освобождават се, дисциплинарно се наказват едни или други служители. Иван Демерджиев беше служебен министър на вътрешните работи, и когато бяха прегазани, премазани двама служители на МВР в Бургас от автобус пълен с мигранти, той заяви, има вътре в системата проблем с хора, които пропускат тези мигранти. Има някакъв канал, трафикиране. Тоест проблем има. Въпросът е дали се решава. Подред на въпросите. Първо, откакто дипломацията е в ръцете на госпожа Габриел, не просто не куца, ами е на нивото, на което заслужава да бъде. Дайте пример конкретен обаче, защото все пак вие сте евродепутат, излъчен от партия ГЕРБ, в случая някой може да каже, мнозина даже могат да кажат, че това е политическо говорене, естествено, че вие ще подкрепите вашата политическа формация. Разбира се, че е политическо говорене. Аз съм политик, това ми е работата. Още повече познавам и нейната работа като комисар. Дайте конкретика за това, откакто тя е оглавила външното ни министерство, защо дипломацията ни според вас е на добро ниво? Откакто тя
пое комуникацията с европейските институции. Не сме чули за това България да има предупреждения за неизпълняване на европейско законодателство. Ускори се процеса и се изясни по отношение на приемането ни и в еврозоната, и на други ключови проекти, като например плановете за възстановяване и устойчивост, плановете за справедлив преход, които касаят Стара Загора, Кюстендил и Перник. Така че такива въпроси, то само в рамките на 2 месеца, се задвижих. Разбира се, има нужда от повече време. По отношение на втория въпрос, има ли проблеми в МВР? Очевидно. Те не са от миналия понеделник. И затова е много важно тогава, когато се залавят полицаи, които са си позволили да се корумпират, то моментално да бъде и ясно, че вътре системата, вътрешна сигурност ги е заловила и тя работи и следи. И всеки, който си позволи да направи такова нещо, да знае, че ще си загуби всички привилегии, ще си загуби пенсията на полицай, ще си загуби всичко, ако бъде заловен да получава пари за някаква такава услуга, да прекара трафиканти или нещо друго. Началото на септември, не знам дали с вас го говорихме при предишното ви гостуване или с някой друг, няма никакво значение. В началото на септември Нидерландия трябва да вземе решение дали да даде зелена светлина на България или не. Там политическата обстановка също е доста сложна и поставя под въпрос дали ще се даде зелената светлина. Каква е вашата прогноза? Защото си спомням, че във формата 3 евродепутати от различни групи, Петър Витанов, вие и Йохан Кючук, точно така, бяхте тук в студиото ни и прогнозата, която направихте, че до края на годината, есента, България вече ще бъде пълноправен член на Шенген. Колко откровен мога да бъда за вас? О, директно и не към мен, към нашите зрители. Аз мисля, че проблема вече не е в Нидерландия, колкото се премести в Австрия, което е чудовищно за мен. Така ли? Да. А големия стоп беше по-скоро в Нидерландия миналата година? Точно така. Проблема беше в Нидерландия, който се мултиплицира, получи метастаза в Австрия. Оказа се, че заради това, което се случва и в Холандия, вероятно позицията се е посмекчила, но пък по всичко личи, че австрийското правителство, за съжаление и мои колеги в Европейския парламент австрийци, гласуваха срещу приемането на България в Шенген и на Румъния. Тук вероятно мога да споделя такъв много откровен разговор с мой колега от Австрия, който буквално му се насълзиха очите и каза: съжалявам, това е национална позиция, идват избори, не мога да направя друго, вие заслужавате да бъдете в Шенген. Само че насълзените очи на мен не ми помагат за това да видя българи да пътуват свободно. Пак да повторим, аргументите какви са? Около какви аргументи се концентрират Австрия да се мобилизират така срещу влизането на България в Шенген? Формално е охрана на границите, престъпност и корупция, което не виждам как значи, може. Мигранти, върховенство на закона, корупция, правосъдна реформа вероятно също се визира съвкупност. А защо се втвърдява тази позиция? Пак припомняме, че Нидерландия беше по-така твърда в... Продължавайки директния и прям тон с вас, по отношение на истината, според мен част от нея се крие в това, че и в Австрия се правят избори и на някои му трябват по-секси послания, като тези да излезеш и да кажеш: ние ще ги спрем, за да може вие да спите спокойно. Без значение, че спокойният сън в Австрия не зависи от това дали България е в Шенген. Даже би бил по-спокоен, ако имаме ресурс да си пазим границата по-добре и е шенгенск. Добре. Германският канцлер обаче, Олаф Шолц, преди 4 дни, може би, днес е 23 август, на 18 август го казва, застъпи се за приема на България и Румъния в Шенген, като директно каза: позицията на Германия е ясна, България в Шенген. Ще се отрази ли тази категоричност не само от страна на Германия и на други държави по отношение на позицията на Австрия и Нидерландия? Със сигурност публичната да. Аз искрено се надявам и тогава, когато камерите загаснат и се наложи да говорят на 4 очи, бундесканцлера и канцлера на Австрия, натиска да продължи по този начин. Да, ясно, че на мястото на България и Румъния е в Шенген. И ако това не се случи до Коледа, според мен, и тук подчертавам, това е моя позиция и позицията на колеги евродепутати от Румъния, нашите граници трябва да бъдат премахнати между двете държави. Трябва да можеш свободно да пътуваш между Силистра Кълъраш, между Русе Гюргево, между Оряхово и Бекет, между Видин и Калафат. Това казвате, ако...
ако не ни приемат. Да? А това може ли да стане? Случвало ли се в други държави? Никога, има ли такъв опит? Никога това е прецедент. Не можем да дигнем границата си с Румъния, понеже това би ви нарушило Шенгенското споразумение, което подписала Гърция. Но ние с Румъния не сме подписвали нищо, понеже не сме в Шенген. Това решение на база две държави ли е в случая Румъния, да, и България? Да. И ние можем да си го вземем без да се ангажираме с Европа, Шенген и така нататък. Това... Тоест нямаме спирачки. Това е теза, която обсъждаме с колеги евродепутати, не ангажира външно министерство и правителството, но е възможна. Включително като форма на, на по-радикален прогрес по отношение на темата, тъй като отвратителни са опашките, които абсолютно безмислено граждани на Европейския съюз се разделят от граници. И оттам пренасочване на жива сила за охрана на границата с Турция. Граничната полиция, която в момента охранява границата с Гърция и с Румъния, може да бъде пренасочена на границата с Турция, където има нужда от нея. Господин Новаков, последен въпрос. Много през последните дни се говори и се прави връзка с струпване на събития, които също са в ущърб на имиджа на България и приемането ни в Шенген. Визирам шпионския скандал с тримата българи в Великобритания, които са черпили информация в полза на Русия. Има такива обвинения. И другия момент е чисто в вътрешен план разстрела на Алексей Петров. Смятате ли, че тези два случая ще се отразят негативно и отразяват ли се негативно? Излязоха и в международните медии. Не мисля и веднага се аргументирам защо. Шпионски скандали имаше и в Берлин, където хора, които са сътрудничали на службите, бяха убити в парк. Това не е довело до изваждането на Германия от Шенген. Такива инциденти се случват, особено в средата, в която живеем. Нормално е, като се води война на 300-400 км от България и активността на специалните служби да бъде повишена. Аз се радвам, че българските служби са съдействали на британските тези хора да бъдат установени и, нека кажем, да бъдат предадени на правосъдието и да видим така ли е или не е така. Защото към момента са само подозрения. Колкото до другите до случая, за който вие споменахте, такива неща има и в другите държави и те не се превръщат във визитка на страната. Да, ужасно е, да, час по-скоро извършителите, поръчителите на такова престъпление трябва да бъдат подведени под отговорност, но не може да се превръща това в наша визитка и да си кажем, вижте там какво се случва. Не, не, в България не прави изключение от всички други държави, в които за жалост може да се случи. Прогноза? Влизаме или не? На база това, което имате като информация и разговори. Прогнозата е, че сме по-близо, отколкото сме били преди, но нищо не е гарантирано. Виждам, че се работи в тази посока и ние, българските евродепутати от всички партии в Европейския парламент, работим също в тази посока. Благодаря ви, господин Новаков. Евродепутатът Андрей Новаков в студиото на Твоя ден.